Благославяй, душе моя, Господ, и всичко, що е вътре в мене, нека хвали светото му име. Благославяй, душе моя, Господ, и не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести. Който изкупва отрова живота ти, венчава те с милосърдие и благи милости. Който насища с блага душата ти, тъй щото младостта ти се подновява като на орел. Господ извършва правда и правосъдие за всичките огнетявани. Жалостив и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Не ще изобличава винаги, нито ще държи гняв до века. Не е постъпил с нас според греховете ни, нито е въздал нам според беззаконието ни. Защото колкото е високо небето от земята, толкова голяма е милостта му към ония, които му се боят. Колкото отстои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали чадата си, така Господ жали ония, които му се боят. Защото той познава нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, така цъфти. Защото като преминава вятърът над него, и няма го, и мястото му го не познава вече. Но милостта на Господ е от века и до века върху ония, които му се боят. И правдата му върху внуците на ония, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Амин.